Oh. Oh. Иво, нямава. Не мога да намеря. А, не мога му намериш. Ето, давам join game. Тъй. Ти картата свали ли? Да. И съм я сложил в модовете. Даже днеска влизах в нея. Ба, то трябва да видя да пишеш и Валин с малки букви. Има на латиница е писал съм, няма човек. А не е невъзможно. Никакви сървъри не ми излизат. Защо ми дава Германи? Ето не трябва играта. Много ще влязва. Да не си поставил стрим, бе? Не. Аз ще пуща. Ти бе, знали бе? Да бе, само това ще преса тигава, само да се опрати. Няма, никакви сървъри не ми дава. И ба си майката. И сега да ги идем. Трябва да идем тишо да пробва. Ето да, мултиплеер, join game. Германито и 0 сървъра от 717 дни. Написал съм ти името, няма. Вечер. Няма мулти само, ето. Щом пиша, съм мулти. Добре, добре, разбирам там, а няма. Няма бек. Рента би... Сървър какво да това е? Рента би... Излезе от играта и пробай пага. Ари колко пъти е? Сега излязах от играта и пак гледах. Ето... Тогава... Трябва да пробвам пас? Пробай да видим. Мен не ми дава да намеря даже и Валин, бе. Да, бе. Да. Някакви модове ми дава да слагам. Какви модове, бе? Не знам вече. Ай, сега ми пъкна и Валин. Аз тръгам да влизам, Калин. Добре, бе. Ето, аз влизам. Аз влезвам. Влизам, бе. И аз иди такова играта и жлезни, блезни. Ти се отпуща го да прави. Не мен тъй къде на началото не ми даваш. Не знам. Не може да... Нема, аз влезнах ли? Ето, и на мен ми да... Постоянно, като се за тях и ние искаме да гледаме нещо. Аз им казах да гледаме той, което ще дават 8 часа. Ние им не искали. И Лана почва да ме измъва, естествено. Иван. Иво, ти вътре ли си? Да. И къде си? Аз влизам. Мисълта ми е, че като се пооблекат, ще още мъдреж... Не ми дават, аз иначе ще мъдрежа ногтите. Добре. Иво, аз си го виждам къде тук, с един трактор. Той само за него си е купил трактор. Ще час и спираш да играеш. Е, сега за нас ще купи спокойно. Или да има пари. Но само той си е купил трактор. Ще хапнем и тога. Ти какво ще ви е ступичка? Вие да си купа трактор. Ако си купа трактор. Да. Ще изкарвам да видим салата и пак кем питаме. Нека сега да се изкупят. Добре. Колко мили? Колко аз какво да взимам, бе, Иво? Ами, взима си трактор, лук. Е такъв Амазон, като моя.
Какъв такова да си купяваш? Какъв трактор? Какъвто искаш. Ма някакъв малък, смисъл... Кой купи тия два плуга? Аз взех един, бе. Какво, какви си тия два плуга, къде падат? Къде трябва да дойда? Гледаш по картата. Чакай, какво съм стрим. Маче ми. Прилягам ли? Прилягва, прилягва. Прилягам ли? Аз съм намалил малко графиката, така че не би трябвало да има проблем. Нищо се не. Закача. Калина, давай дойм при него, е. Ей, чакай, аз тези забрах да си взема. Ей, я да бе. Вземете си тежа за. Ти шо с Джон Диер? Не, аз мислех да взимам, ама... Ама. Чудан, не вземиш тежата и... Ме нема ти взема тежата. Не, не вземиш моята. Аз бидони не вземам. Под панареса на бидония. Аз съм сам стрим. Е, няма къде. А, на 61. Банята, майка, какво се къпиш ти? Ти си кои ми намериш тия карти, братко? Оле, майко, аз къде отидах? А къде трекарме, Калини? Чакай, не, бягай! Бягай назаре. Оле, майко... Да, излизаш от базата и завиваш надясно. Да, бе. После си наляво. След бариерите, пак надясно трябва да минеш на кръговото си наляво. И след кръговото си пак наляво. Ба, ти турема намирането като... А, няма да стигнем, той ще е изорен. Няма намиране, друг път. Остана, Калин. Чакай, че се ушаках тук. Ти плугове, не може да тъй настрани толкова сви. Можат. А тук ти караш по-обратно, по-английското. Е, че то нали английското и да? И английско, бе. И по кръжка ще толкова, бе, маняк. А, не, ич не си, че. Влязах на хората от двора. Не, ба, ти английски карт. А е, аз съм вътре. На къде да почнем на време? Чакай, с кое се въртиш тук, бе? С буквата Б. Ти забравил ли си? Че мой пук не реагира, бе, мани. Ага. Бас 14 км ли уравя? Толкус. И аз съм с толкус.
Виж, много буксувам тази кал тук. Тази земя. Сапа му буксува. Е, де е, от това мрънкяло де е. Голема нива не мога ги извреме да е. Това е нормална нива. За мен не е нормална. Каква искаш да? Не мога да видя края, брат. Аз пък не искам такива големи. Ти зато и служи тази карта. Тук са малинки. Нали бе, Калин? Да. Ако почне да пада снега, ще целувам за палците. Ще ходим на Иво на гости. Докато паднеш, докато падне снега. Понеже е много голема нивата и... Има доста време. Калене, не знам, видях, понеже е голема нивата. Ти само този блок ли си купил, бе? За сега да. Но той е близко до базата, ти за той ли? Не, просто така съм преценил. Добре, начало. Си пръста по-реална ми се вижда. Не, не е по-реална от на 19. Не, някак си трактора по... какво се забива вътре в пръста? Явно си е от картата. Знаеш, като трябва да врата, той преврата леко гуми. Превърта той. Не знам до кого е пропускал. А да тръгни бе, бахто, до кука мръси. Нещо му не му се тръгва на този дръгил. Ти отворил вратите, бе. Топло ли те? Топло ли? Не, ти печеш мадурките. Топло ли?
Ба, тоя пук се не цапа, бе, брат. Не чакай, вече си работил много малко, за да се изцапа. Ба, колко време са врагали от тази земя? Това да ти не е в реалното, докато го вкараш и вече е готов. Но естествено. Иво, идвам на среща ти. Виждам. А то трът Джон Дир. Обръщи работа, ръкаля тук. Това са го дал да вали. Добре. И тази зелената шума какво означава? Пролет. Пролет ли? Да. Да, малко. Предвари ли месец е къв? Февруари месец. Януари е още. Сезона на дините. Ти като падне снега и ще та вида. Ще риниш снег. Ще риниш. Я няма да рин. Аха, няма да риниш. Естествено, да рин. Но тук па и релси ли има? Има всичко. Даде, Орич, в момента да работиш за кралицата. В момента си работя за себе си. Той на английско, на кралицата. Кралица. Няма кралица. Няма къде няма. И в Англия в момента. България няма кралица. А? Ние не сме Англия. Карта си английска, бе. Еми, живо и здраво като английска. Но тук почвата е малко по-така... По-дробка ми се види сакчени. По-реална ли, да направим? Аз по принцип съм си слагал неща за почвата, за разни други работи. Тук нямам никакъв проблем, нищо не ми се бъгва. Всичко ми тръгва, разбираш ли? Той не ми нищо не се бъгва. Ама на 19-ката ми, по принцип и там не ми се бъгва, ама оня път сложих мод за това, за царевицата и за слънчогледа ли беше, не знам. Да бъдат една идея по-реалистично, ами то не ми показва, те са реалистични, обаче не ми показва като изсипва и като такова. Е, модовете му са бъгнати. Викам, брех, викам, какво стана. Его трактор като тръгне да... Те се обръщам и да тръгна, той леко пребуксува и протръгна. Mm-hmm. Ей, бато опук, той си цапа на края. Нали? Ти ще там под дървото, като се измолиш, може да седнеш, да си обелиш две яйчица и да хапнеш. Не ми яйцата. Се носи на... Отишил да купаеш царевица. Да, да. Но няма яйца. Аха, няма яйца.
Когато обръщам пугавила, той трактор за забива на Астрал. Аз не го дигам, директно го обръщам. Ще видим. Или боб, или канова. Нещо, което дава повече пари. Що, малко ли сте? Няма бе, вие на мой изисковат там едно парче земя. И горе. Ние не го дисковаме, не го урем. И, айде, се вгъс. Калине, малко на зигзаг си го карал, ама не е проблем. Изобщо даже. Рулетката, ти нивелираме, не работи. Той и моя некои път не работи, така че... Не е проблем. Да, изобщо. Не сме наистинско да гониме хектари и така нататък. Ако бяхме наистина скучаха да ме изгонят още на втория ден. Още на втория час, не на втория ден. Да. Чакай бе, къде е стръгнал? Не, мога се запра. Си виж, не мога се запра. Ти напукан гумите, та вин с какво ще работиш. Ще купа нов трактор. Ще купиш, ако ти дам пари. Ти купи вика нов трактор. Не си ще го купа, ето кога имам пари. Трябва да ви го пратя към бакиите. Боже господи. Боже господи. Правим бакиите. Не бе. Трябва да качи баира, бе, бах това бакук, ле. Умираш. Не му качи баира, бе. Да видим с какво е. Него какво остава ще е на гума, бе. С хикса. Не трактор към зади на една страна, да. Къде ти имаме си? На следващата. Къде ти е? Е тук, отдолу. До нас. О, майка ти. А тази не е малинка. Е, влак няма, брат, минава. Бе, минава е. Тя е голема там. Я ще почвам в другия къде. От където искаш. До пъти.
Ага, щит. Какво направим? Забих се. Ева, тия дървета, нищо не виждам. Давай. Нищо не виждам тия дървета, къде карам, бе, чуй. Давай. Пусни си вътрешната камера. Пусна. Външна. Матарам на зигзаг. Всички ни били са за урана, бе, брат. Мен калини, тука някаква кола в драките, бе, брат. Какво? Тука някаква кола в драките, еш. Ага. Уважават кралицата. Да, еш, как си я завеш гумата на една страна, изтръкнала. И триъгълник сложи. Аре бе, качи баира бе букук. Майко мила. Що си го взе тос? Ти беше си взел фенчето, да не се ядосваш. Да, че тук дракиш му жила боята. Е, забих го дравото. Къде изгора тук си? Фанах и от другата нива, брат. Малко докачиха. Тя като не е нашата нива, шо пуга ми и тук вече изорал. Не знам. Не съм я взимал. Там, бе. Айде беги шодъра вдоле, бе. Що не отиди на страни? Явно всички ниви са наши. Не бе, не са бе. Добре плуга, що ми го отчете, че е изорал. Не знам, аз не съм ги купил. Няма, тота пуска без купени ниви. 55-ица. Нямам нищо в зелено, освен 61 и 62. Да бе, аз ги виждам бе. Друго всичко не е купено. Не знам защо ги мъчит. Би трябвало да не дава. Би трябвало. Мога да им става жив трактор. Чува на сенки някъде. Типа пред мен ли ще тръгне си? Ами Калин срещу мен.
Ами не видели къде е колата тук? Да, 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 видях. Кой е заебал там тъс кола? Не знам бе. Айде мама, напани горе у баира, да, айде, да, айде, да. Айде, да. Качи търбата. Колко метра си у баира, бе? 14. 12. Значи ти флаг трактора. Бе, да, ще му сменим, не е проблем. Него, виж къде съм докачил там, без да си. Давай, да, видях. Не, няма как. Но не ме виждаш го къде съм докачал. Да бе, аз виждам, ама ето че не ми дава. Няма проблема. А сега не ми дава, явно било някакъв бък. Айде да виж на зигзаг. Този гър с колко гореш? Аз ли? 12 км. Е, ти пак си мощен, аз с 10 гора си. Ти пави, моят трактор бил. Тракторът си ми е много добре. Там не знам кой е работа от началото, ама бая от заминал. Това е работа на началника. Не, просто пуга така го хваща. Много ли така го хваща? Не можеш да го не хващаш там и така ми. Дай, не ли кой ще хванем. Ти пуга му виновен, къде? Да? Не си па пуга му виновен. Добре, ти си виновен. Ти не мога вреш, бе. Колкото мога. Ти трябва да ти оправим баки. Но не че са бърка да имам. На диагонал ли го греш? На диагонал го гарам. Ма дали са уреве, какво? Как му окей, така да уре? Карам по диагонал. На разделям нива. Ей сега идва. Вече като почнеш да женеш, взимаш подол, обшиваш нива.
Ajde, Žužana, na planina gore. Давай, давай, продолжай. Ба, 1 градус се го дава, бе. Иска да ми бипне, бе. Ах ти! Бе, изгорело е клаксона. Изгорело те. Ламбичката... Задръсил се на скал, бе. Ламбичката да ти изгони дано. Задръсил се на скал, бе. Дали ка ли не? Клаксон. Идвам. А то моя няма клаксон, бе. Еш, е. Тук на сканията, бе. Аз обаче ще ставам, защото трябва да вечеря. Идваш от играта? Не, ага. Защото децата после искат парфюм да гледат. Да гледаме. Утре вечер си върши. Добре. Айде, оставам да е тук до топам. Да, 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 тук ги оставам. Заобщо няма прибиране нищо. Тъй. Да ходя да пуша една цигара. Това я шо да ям.